Ей, Спокойно, бе. Спокойно, постата му ще влезе едно спокойно нещо. Ето ме! Докос! Махни се от мене, бе! Еме седи, еме бутака животно! Дебелите танкове, брат, не му маневрирам. Ай, стига, бе! Заклещи ли се? Не, не съм. Трябва да маневрирам 2 години. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Реакция, където ще реагираме на откачени диви животни. Както знаете, в предният епизод ви казахме да напишете в коментарите на какви животни искате да реагираме и тъй като имаше много смесени, затова просто направихме тази комбинация. Освен това, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, ще пеете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка и също така може да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Имам една изключително добра новина за хората, които гледат стримовете ми. Най-накрая успях да открия къде е проблема в компютъра ми и в момента работя по въпроса с отстраняването. Като може днес или утре да пусна един тестов стрим, за да видим дали наистина всичко е наред. И вече през седмицата си продължаваме както е било винаги. А сега, приятно гледане! Е, това си ти! Това си излиза плюмката ли, какво? Да. Облиза го и после облиза. Брат, това е... Мале, помислиш, че кучето почне да пее. Ама то пее! Това трябва да е някаква кръстоска, защото мопс няма толкова издадена му цуна. Чак ми изглежда като анимирано, брат. Нали знаеш какво иска да направи? Не е много точен. Ела, още... Когато Конти захапа опашката. Добре, майко. А, така. Еба ти пянското конче. Ще напиеш коня, бе. His head. He liked it. Ето знаех си. Я, пони! Бах ти дебелото пони. Ма те всички са дебели! Оле, майко! Този на кой ще дава филията? Кво е това? Майко, не! Добре, че не е живо. Ама е въображавам. О, обичат се! За първи път виждам как крави се целуват. Мале... Брат, какво? Джефи, come on, hop up! You go, Джефи! Учи го да мрази зебрите. Това е монстъра като види Fortnite играч. Ай, тая кола ще замине. А, сега пък коне любовници. А. Блати свинята. Помагаре май ме стоят му. Тия май помислиха, че той е умрял. Как би реагирал, ако... такова ядо ти са? Лисни го. Рипни го. Чакай, ще бягаш от... Що бягаш от такова? То отпадна ли кона? Мале, то се приби. Ритни, скапания, гъпли, какво е, не мога да убия. Па-па-па-па-па-па-па! Майко! Добре, дослон... Тук мога да кажа, че е опасно вече. Ааа... Това не е добра идея да го държиш.
Ей, сега като са вдигне едно. Люле! Мали! Их, то го... Чакай, какво е това? Малко слонче! Ще го сгази, пак ще щупи врата. То ще го... Мали! Мали! Оле! Ама... Това е грешната част. Какво иска да направи това слон с тоя? Сериозно ли бягаш от кокошка? Тема кокошка по срата на тъпка. На кенгурите. Удри! Пау! Айде! Аз би го ритнал също кенгурите. Па! Па! Айде, па! Айде кенгурите, бе! Тома е има глава, който не жил. Дил. Опа! А падаха му гастите, брат! Кубек, мо. Той ще му изяде обувките. О, слънч! Плас! Е, това е, брат, не искаш да се отървеш от нещо, обаче той ти залепва. Монстре, това съм аз и ти. Ти се опитваш да се отървеш от мен, обаче не можеш. Мога, ако искам. Ага, няма ако искаш. Към е нафтия. Ламата го следва. Чарджва се! Готова е за атака! Тя пада забърза малко, не може. Виж как гони само него, виж как гони само него! Това е моята реакция, която взима върху мен. Брат, аз щях да припадна от страх. То по-добре да припаднеш. Какво бе, какво хвана бе, брат? Пустени лук. Аааа. Кво е това, не мога ви... Мишка ли хвана? Рато е хванал мишка! Лъх, не мишка. Аааа, брат, забия! Това какво беше, бе? Но тя не истинска, тази беше... Ейсми, топа. Види го как се качи на седалката обаче. Нормално. Ей! Мене ме много гнусно такива, бе! Игуана ли беше това, не видях? Аааа! Мада, че... Виж какъв език, бе, брат! Ми да, те са с дълъг език, те така сега... Това е ме хат ръка, бе, по-моему. Удри! Пич, това е моята приятелка, разкарай се! Ако искаш, ще минеш през мен, чули? Какъв този, то за него? Кой е това? Брат, ни му старчок. Удри отзад гъзда. Брат, никога не хващай свиня! Добре. Е, толкова крива оста, брат, не бях виждал. Леле! О, наби го! О! Това слон май се пуска! Тази тормози рибката! Беге бе! Този ми прича на руснак! Този бе за капон за кранчо и... Абе! Дай ракия бе! Дай фотка! Жаба! Жаба! Да, тая наша ми искра победа. Лази по нея, изкачва се нагоре! Аз ще реагирам по същия начин, честно ти казвам. И сега ще ми изкеме да и влезе вътре. Плюс ме от всичко, от всякакви влечуги. Да, и мен така. Плюс ме от риби. Кво стана бе, брат? От кво пиш ти тая? Май удари в риба в лице. Това е костенурка. Добре, това е костенурка, това дори не е гнусно. Ай, Янко бе, как ще те страха костенурка? А, но вплюват се! Там е гнали. Нищо чуди, че... ПЛАС!
Ала. А. И са прасето като такова. Това прасе е на 10 години, бе, брат. Вау. Не мога да повярвам какви животни успяхме да открием. Не знам вие дали сте очаквали такива неща, но аз лично не. Ако клипът ви е харесал, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!